Пробиотик за съвременен танц е проект насочен към професионалните танцори. Повече за програмата и целите на проекта ще научите в следващия материал. Всяка година над 30 танцори завършват образованието си в профилираните учебни заведения в София. Нищожна част от тях намират дългосрочна ангажираност в България. Други емигрират в търсене на професионална реализация. За съжаление, повече от половината се принуждават да се преквалифицират. До голяма степен причината за този висок процент се крие в невъзможността да поддържат и развиват качествата си. Програмата Пробиотик за съвременния танц в България е създадена с цел да помогне на тези артисти. За идеята за Derrida Dance Center, тя съществуваше още малко след като създадохме компанията Derrida Dance с Атанас Маев и тази година успяхме да я осъществиме. Това Derrida Dance Center е първият център за съвременен танц и обучение в София. В смисъл казвам център за съвременен танц, тъй като нашата основна дейност ще бъде насочена в това да организираме срещи на български танцори, които работят в тази област с техни колеги от други държави, както и да използваме залите за провеждане на репетиции, на различни работни ателиета. И другата цел е обучение на танцори. В смисъл такъв като малко по-различен начин, тъй като всички висши учебни заведения и хореографското училище, които подготвят такива кадри, при тях актуализацията на програмата става много по-трудно преди това, че има учебни дисциплини, които всяка една промяна е свързана с много обсъждане, провеждането на разговори. Така, от тази гледна точка, мисля, че съществуването на точно такъв център е необходимо. И не само един. Значи програмата Пробиотик за съвременния танц, така се казва, разработихме в началото на тази година и тя е подкрепена от Фондация Америка за България. Искам да използвам възможността още веднъж така да благодаря на фондацията, тъй като това е една тежка програма от страна от гледна точка на финансиране. Това е едногодишна програма, която ще бъде за всички танцори, които работят в София или които се подготвят в София. И идеята беше, тъй като не искахме да прибягваме до това да взимаме пари на танцорите и мислихме за някакво външно финансиране, от което да може да покриеме хонорари по преподавателите и така. И в Фондация Америка за България застана зад тази идея и от септември месец тази година до септември месец следващата година всички танцори, които работят в тази посока, ще могат да посещават от понеделник до петък класовете на цената от 15 лева за месец. Точно преди да започне програмата, сега започваме с желаящите, които искат да се включат, изпращат формуляр до нас. И програмата с преподавателите, тя ще бъде обявена малко преди септември месец, но със сигурност това, което мога да кажа, че ще има модерни класове, както класически екзерсис и ще правиме такива workshopи с представители на различни бойни техники, хип-хоп, изобщо различни танцови и бойни техники, от които заимстват някои от теченията в съвременния танц. Включването в тази програма Пробиотик за съвременния танц става по два начина. Единият е посещение само на екзерсисите, на класовете, които целят да поддържат
добро физическо състояние на танцорите. И втория начин, по който танцорите могат да се включат, е плюс тези екзерсиси, участие в workshopите, които и работните срещи, които се провеждат след протичането на, така да кажем, на загрявката. Като след 9-тия месец, последните 3 месеца ще бъдат отделени за репетиции на един спектакъл, на спектакъл на Derrida Dance, с който ще приключи програмата. И искрено се надяваме, че след тази програма вече ще има условия за създаване на частна трупа, така в бъдещето, и ще направим опити да продължим с разпространението на този спектакъл.